Нека си представим една, доста типична и напрегната ситуация. Човек виси в ужасно задръстване, закъснява за някаква много важна среща, отдрява по волана от яд и на ум просто проклина всички останали шофьори на пътя. Да, класика. На всеки се е случвало. Абсолютно на всеки. Но, ако този изблик на гняв не е просто някаква безобидна психологическа реакция, ако в точно този момент човекът буквално сервира топла вечер на невидим енергиен паразит. О, вау. Това е силно начало. Нали? Днес ще разнищим един изключително провокативен текст. Озаглавен е Маханео 2, глубинен философски анализ на системата на съвършеното мироустройство. И това, което правим днес, не е просто поредният преглед на теория за самоусъвършенстване. Ние ще дешифрираме една доста сложна метапрограма за това, което авторът нарича метафизична детоксикация на съзнанието. Точно така. И е много важно да отбележим още от самото начало, че подходът тук е доста по-специфичен. Значи, обикновено, когато говорим за някакво радикално осъзнаване, поп-културата ни е научила да мислим за червеното хапче от матрицата. Да, бруталния шок. Изпиваш го и реалността се преобръща за секунда. Точно. Брутален, мигновенен шок. Манджухане обаче изобщо не предлага това. Системата въвежда една друга концепция за зелената таблетка. Зелената таблетка. Да. Това е процес на едно бавно, дозирано и бих казал много аналитично интелектуално усвояване. Целта не е шока, целта е постепенна регенерация на ума. Разбирам. Нека го разчепкаме малко това, защото имаме пред себе си източник, който смело комбинира древна метафизика, едни абсолютно радикални пренаписвания на човешката история и същевременно доста остра критика на съвременното общество. Определено. Миксът е впечатляващ. Ще изследваме как се преплитат няколко основни идеи. Значи дихотомията между свободата и фактът, че светът е създаден съвършен. После енергийната цена на нашият гняв. И накрая една наистина интересна концепция за общество, базирано на капиталистически комунизъм. Това, което прави текста наистина интригуващ за мен поне, е, че той не изисква от читателя някаква сляпа, догматична вяра. Напротив, настоява се за почти хирургически и строго аналитичен подход. Философията предлага път обратно към онова изначално детско състояние на радост и липса на тревожност. Но и това е ключовия момент тук. Това състояние трябва да бъде пазено и управлявано с цялата мощ и критичност на един напълно развит възрастен интелект. Значи, за да разберем защо едно съзнание изобщо има нужда от детоксикация, логично е първо да разберем как точно се е отровило на първо време. Абсолютно. Източникът започва с една много категорична метафизична дихотомия. Твърди се, че светът, поне на ниво фундамент и първоначален замисъл, е абсолютно съвършен. Авторът дори използва един цитат, че на Твореца му харесало това, което е направил. Да, библейската препратка. Точно така. Проблема обаче е, че човешката реализация вътре в този съвършен свят е меко казано катастрофална. И тук се появява един доста силен термин – вулгарен сатанизъм. О, да, този термин определено се нуждае от прецизно дефиниране, защото звучи страшно. Вулгарен тук идва от латинското vulgaris, т.е. масов, простонароден. Хората не трябва да си представят някакви холивудски филми с окултни ритуали в тъмни мазета и жертвоприношения. Да бе, никакви черни мантии и свещи. Нищо такова. Според Маханео, вулгарен сатанизъм е всъщност масовата, патологична и изключително дълбоко вкоренена вяра на хората, че светът е фундаментално счупен, несправедлив или просто създаден грешно. Това е онзи постоянен вътрешен глас, който ни повтаря, че реалността е вечност настроена срещу нас. Виж сега, ако мога да предложа една аналогия, просто за да го визуализираме малко по-добре. Нека си представим един брилянтно проектиран, архитектурно перфектен небостъргач. Добре. Главният архитект е свършил безупречна работа. Основите са здрави, светлината пада идеално, всичко е топ. Но наемателите вътре са започнали да драскат по стените, да чупят прозорците, буквално да палят огън в коридорите. И вместо да поемат отговорност за собствения си вандализъм, те стоят там сред разрухата, сочат нагоре и обвиняват архитекта, че сградата му е ужасна. Това е брилянтна аналогия всъщност.
И от тази гледна почка не е ли интелигентният атеизъм просто една естествена защитна реакция? Смисъл, начин един мислещ човек да откаже да участва в това абсурдно обвиняване на архитекта. Точно тази механика описва и текста. Интелигентният атеизъм много често е просто защитна фаза срещу това да не намразиш един предполагаем създател за грешките, които ние хората сами правим. Да, звучи логично. Източникът се позовава на прозрението на Буда, но го интерпретира през една своя си доста специфична призма. Какво точно имаш предвид? Ами, според Маханео, това, което Буда е разбрал, не е просто констатацията, че животът е страдание. Прозрението е, че страданието е резултат от човешкото намерение да се страда. Тоест, ние сами си го причиняваме. Абсолютно. Хората доброволно се заплитат в деструктивност и след това изпадат в това, което източникът съвсем буквално нарича състояние на, и тук цитирам руския термин от текста, унило гъвно. Оу, директно казано. Да, доста е директно. Това е едно дълбоко екзистенциално униние и перманентна реактивна агресия към всичко външно. Значи, ако приемем, че човешкият ум е дълбоко инфектиран от тази идея, че света е лош и враждебен, това неизбежно започва да се отразява на всичко, което ние създаваме като цивилизация, нали така? Разбира се, то се просмуква навсякъде. И тук вече влизаме във втората голяма тема – концепцията за антилогика. Ако вярваме, че реалността е счупена, ние започваме да градим системи, които стратегически генерират хаос и ентропия. Текста дава едни примери, които скачат от фундаменталната наука чак до спорта. Нека вземем първо примера с физиката и светлината, защото за мен лично той звучи доста предизвикателно. Да. Примерът с физиката е много показателен за това как работи антилогиката според автора. Значи съвременната наука разглежда скоростта на светлината като абсолютна константа. Да, това го учим всички в училище. Точно така. Но текстът аргументира, че ние измерваме тази скорост само в линейни измерения. Ако обаче човек си представи един източник на светлина в открития космос, като една звезда, например, тази светлина не се движи просто като една линия. Тя се разширява като една огромна, непрекъснато растяща сфера. И докато обемът на тази сфера расте, площта се увеличава експоненциално. Логично. За да може светлината да запълва това експоненциално растящо пространство едновременно, в обем тя би трябвало да се движи с ускорение, а не с константна скорост. Чакай малко, това преобръща доста неща. Точно. Авторът вижда линейното ограничаване на тази концепция като съзнателна или поне несъзнателна програмна грешка на научната парадигма. Това е антилогика в действие. Добре, това е на ниво квантова физика, доста е високо, но после текста прави един много рязък завой към нещо съвсем делнично, към футбола. Да, правилото за съсада. Точно така. Говори се, че това правило е пример за същата тази антилогика, приложена в спорта. Според автора, то накъсва естествения поток на играта и буквално убива стратегическата й красота. Според Маханео би било много по-естествено да се наказва само пасивната засада в момента на загуба на топката, вместо постоянно да се спира динамиката на самата атака. Интересна гледна точка за феновете на спорта, със сигурност. Да, но нека минем към най-яркия и според мен доста спорен пример – образованието. Значи, средното училище е описано ни повече, ни по-малко като апарат за метафизична кастрация. Твърди се, че то превръща човека в социален баласт. Силни думи, да? Подобна критика към училището просто един класически, леко мързелив бунт срещу нуждата от дисциплина. В смисъл, как точно задължителното решаване на уравнения по математика кастрира човешкия дух? Въпросът е напълно логичен. Но виж сега. Нека разгледаме механизма, който текста реално описва. Проблема според тях изобщо не е в математиката или в дисциплината сама по себе си. А в какво е? Проблема е в системното смазване на самата воля за познание. Когато едно малко дете влезе в системата, то има едно естествено, направо безгранично любопитство към света. Да, питат защо по 100 пъти на ден. Точно. Училището обаче според Маханео взима това любопитство и го поставя в едни строги рамки на принудителен труд и постоянен страх от външна оценка, т.е. оценките в бележника. И какъв е резултата след 12 години в тази месомелачка, човекът излиза в зряла възраст с една дълбоко вкоренена омраза към ученето като цяло. Училището произвежда индивиди с буквално убит вътрешен двигател. Ужасно звучи, като се замислиш. И най-важното, това състояние на апатия, комбинирано с постоянното раздразнение от всякакви правила, не е просто някакъв случайен дефект на системата. То прави човека
перфектната жертва за следващият етап от тази философия. Да, защото тази убита любознателност и това постоянно вътрешно триене се оказват с много конкретна цел според текста. И тук нещата придобиват един леко научно-фантастичен, дори езотеричен нюанс. Влизаме в територията на Кастанеда. Точно така. Източника директно интегрира идеите на Карлос Кастанеда за енергийния пашкул. Според теорията, човекът изначално свети много ярко. Но повечето възрастни хора са се превърнали в енергийни инвалиди, чиято светлина е изядена от така наречените летуни. Паразитите. Това са енергийни паразити, които много приличат на дементорите от Хари Потър, ако мога така да си ги представя. Но тук трябва да попитам, когато текста говори за тези летуни, трябва ли да си представяме буквално някакви невидими буболечки, които кръжат около аурата ни, или това е просто метафора за нашите собствени деструктивни и психологически модели? Това е отличен въпрос. В рамките на самата система Маханио, те се разглеждат като абсолютно реални енергийни структури. Наистина? Да. Но виж, дори човек да ги разглежда чисто психологически, като метафора, ефекта накрая е абсолютно същия. В какъв смисъл? В смисъл, че еви паразити, независимо дали са метафорични или реални, те се хранят ексклузивно с определен тип честота. Те просто не могат да консумират радост, спокойствие или някакво творческо вдъхновение. Тяхната храна са агресията, страха, зависта и онова перманентно, ежедневно недоволство от живота. Аха, ясно. И точно за това антилогиката в обществото е толкова жизнено важна за тях. Тя държи хората в постоянно състояние на стрес, което генерира един безкрайен източник на енергийна храна. Значи, ако се върнем на примера от самото начало с колата, ние сме просто един огромен емоционален фастфуд за тях. Абсолютно. И всеки път, когато някой получи пристъп на пътна ярост, той на практика отваря гишето за бързо обслужване и казва: заповядайте, обядът е сервиран. Точно така функционира реактивната агресия. И затова системата предлага метод как човек да стане неядлив. Неядлив? Как става това? Механизма е постигане на вътрешно безмълвие. Абсолютното спиране на онзи токсичен, постоянно оплакващ се вътрешен диалог в главата ни. Но тук Маханео прави едно много радикално разграничение от самия Кастанеда. Какво е то? Значи, последователите на Кастанеда по принцип се опитват да избягат от реалността, от така наречената човешка матрица, защото те я смятат за един вид затвор. Авторът на Маханео обаче нарича това бягство вид метафизичен сатанизъм. Защо? Защото според този текст човешката матрица изобщо не е капан. Тя е божествен печат, поставен от Христос. Тя е инструментът, който позволява на човешкото съзнание да вибрира на честотата на Твореца, стига да бъде настроено правилно. Добре де. Това звучи страхотно на теория, наистина. Но как се прекодира реалността на практика? В смисъл, как реално да спрем да бъдем храна за тези паразити? Има си практика за това. Да, източникът описва практиката на така наречения перфект човекът, който следва системата. Този човек трябва да замени отровното бърборене в главата си с нещо, което се нарича интелектуален възторг. Описва се един идеален ден на перфекта. Какво точно представлява той? Идеалният ден започва с събуждане в състояние на фундаментален комфорт. Това обаче не означава, че легното ти е много меко, а че съзнанието дълбоко и искрено разбира, че светът е създаден съвършен. Добре. След това, в професионален план, фокусът на този човек е изцяло върху минимизиране на грешките, т.е. стремеж към брилянтно изпълнение на работата, но без абсолютно никаква агресия към колеги или към клиенти. Което е трудно в днешно време. Много трудно. Друг критичен елемент е човек задължително да се реализира чрез някакво хоби или творчество и накрая денят завършва с заспиване в пълно доверие към планетарния логос. Това е силата, която управлява всички тези процеси. Но нека бъдем реалисти. Дори и най-добрият, най-практикуващия перфект се сблъсква с инциденти, с болести, с битови проблеми. Какво се случва тогава? Тук текстът, доколкото разбирам, интегрира системата на Сън на Лазарев за кармична диагностика. Точно така. И според нея болестта не е някакво наказание от гневно божество, а механизъм за полева саморегулация. Тялото просто спира, за да спаси душата.
Аз разбирам логиката при хроничните болести. Дълготрайното униние, срива имунитета, има смисъл. Но текстът твърди, че и острите травми работят по същия начин. Ако аз отида да карам ски утре и не дай си Боже, си счупя кръка, как тази система оправдава това като кармична регулация, а не просто като някакъв лош късмет или заледена писта? Ами защото системата фундаментално не вярва в случайността на лошия късмет. Според тази кармична логика, острата травма е просто физическата манифестация на един внезапен изблик на деструктивна агресия към света. Когато излъчването на даден човек стане твърде токсично и реално застраши финните структури на душата му, Вселената буквално дърпа аварийната ръчна спирачка. И ти чупи крака. Тялото се имобилизира, да, счупва се крак, просто за да се прекъсне енергийния поток на тази агресия. Тук източника дефинира една много важна концепция, тази за порядъчния човек. Какво прави порядъчният човек? Когато един порядъчен човек се сблъска с несъвършенството на света или има някакъв сериозен проблем, той не избухва навън. Той насочва тази енергия навътре към себе си, но под формата на конструктивно самоусъвършенстване. Разбирам. Добре, нека направим една кратка пауза. Тук до този момент обсъждахме енергийни паразити, карма и лична психология. И изведнъж текстът прави един завой, който е, меко казано, монументален и изисква сериозно храносмилане. Преминаваме към радикална алтернативна история. Искам ясно да отбележа за всички, които ни слушат в момента, ние не заемаме ничия страна политически или исторически, а просто разглеждаме идеите точно както са представени в източника. Разбира се, това е важно уточнение. А самият източник стъпва на така наречената нова хронология и прави твърдението, че Христос изобщо не е библейската фигура от първи век, която познаваме, а византийският император Андроник Комнин живял чак през 12 век. Да, скока е огромен. Защо ме на автора да взима една вече завършена философска система за личностно развитие и да я привързва към подобно пренаписване на човешката история? Ами причината е, че автора очевидно търси една обединена теория на всичко, търси ескатология. Ескатологията е учението за крайната съдба на света и на човечеството. За да може кармичната система на Лазарев, за която говорихме, да работи безпроблемно, авторът има нужда от един исторически механизъм. Механизъм, който да обясни как изобщо е изградена метафизичната инфраструктура за всичко това. Тоест трябва им реално историческо събитие. Да. Според текста, преди този 12 век, душите на хората са били масово прехващани от демонични сили след смъртта. Фигурата на Христос, идентифицирана тук като реалния император Андроник, който между другото исторически наистина се е борил жестоко с корупцията, е имала метафизичната задача да създаде чистилището. О, вау! Да, той е възстановил закона на кармата в отвъдното, позволявайки по този начин на душите да се пречистват, а не да бъдат поглъщани. И това пренаписване на историята не остава само някъде там в миналото. Доколкото видях, той е фундаментът за социалния идеал на бъдещето в текста. Този идеал се нарича капиталистически комунизъм или социал-фундаментализъм. Точно така. И основният стълб на това бъдещо общество е въвеждането на безусловен базов доход. Тук вече наистина трябва да ми помогнеш да намеря връзката. В смисъл, каква е причинно-следствената верига между един византийски император, създал чистилището, и съвременната икономическа идея хората да получават пари без да работят? Връзката е направо блестяща в своята нестандартност, честно казано. И тя минава през философията на Рамана Махарши. Кой е той? За хората, които може би не са запознати, Махарши е един прочут индийски мъдрец от 20 век. Той учи, че естественото базово състояние на човешкия ум е безусловното щастие. Проблемът е, че съвременното общество ни държи в един постоянен режим на оцеляване. Страхът как ще платим наема, дали ще имаме храна утре. Да, постоянния стрес. И точно този екзистенциален ужас захранва паразитите, за които говорихме по-рано. Безусловният базов доход в тази система изобщо не е просто някакъв икономически инструмент. Той е метафизичен освободител. Аха, защото маха страха. Точно. Като гарантира физическото оцеляване, той изключва центъра на страха в мозъка. Това изведнъж освобождава огромно количество време и енергия за хората. И къде мислиш, че отива тази енергия? Ами, в Хобита,
предполагам, ако следваме логиката на перфекта. Абсолютно. В хобита – рисуване, танци, градинарство – те функционират като духовни тренажори. Те връщат ума към източника на онова естествено щастие. А Христос, като планетарен логос, просто е положил инфраструктурата в миналото, за да може човечеството логично да стигне до тази социална еволюция днес. И така стигаме до кулминацията на цялото това наистина сложно пътуване. От осъзнаването на масовия песимизъм, през спирането на храмята за енергийните паразити, чак до тази утопична визия за базовия доход и хобита. Всичко това има една крайна цел, която текстът нарича с една много специфична дума – умоление. Буквално преведено, доколкото разбирам, означава да се смалиш, да станеш малък. На пръв поглед това звучи като някакъв призив към слабост или може би покорно смирение пред силите на Вселената. Така ли трябва да го разбираме? Категорично не. Ако го разберем като слабост, ние се връщаме директно обратно в позицията на жертва. Нека използваме още една аналогия тук. Давай. Представи си един велик майстор на бойните изкуства. Той притежава силата да разрушава буквално с голи ръце, но избира да прекарва дните си, грижейки се тихо и спокойно за своята градина. Той не е слаб, нали? Да, изобщо не. Неговата безметежност е съзнателен избор, подплатен с огромна вътрешна мощ. Умоление в контекста на Маханео е точно това едно завръщане към детския комфорт и към радостта, но като напълно съзнателен избор. Той е защитен от един силен, осъзнат възрастен ум, който просто е взел категоричното решение да спре да воюва с един съвършен свят. Това е изключително практично послание всъщност. Дори човек напълно да отхвърля алтернативната история за 12 век или да е крайно скептичен към невидимите енергийни структури, същината на философията предлага един много мощен инструмент за ежедневието. Точно така. Ако свалим цялата мистика, идеята в крайна сметка е да поемем абсолютна лична отговорност. Когато спреш да излъчваш гняв и започнеш да гледаш на ежедневните сблъсъци не като на някакви несправедливи наказания, а като на полезна регулация, ти буквално променяш неврологията си, спираш да храниш хаоса около себе си. Именно. Променяйки собствената си оптика към света, ти спираш верижната реакция на ентропията. Ставаш, както казва самия текст, миядлив за негативността. И това ме води до една последна мисъл за днес. Нещо, което текста може би не споменава директно, но което много логично изплува от всичко казано до тук. Ако приемем, че интелектуалният възторг, хобитата и вътрешния мир са нашият основен щит, какво ли тогава означава съвременната ни култура на думскролинг? Ох, това е много добър въпрос. Нали? Това безкрайно, направо хипнотично плъзгане по екрана на телефона, докато консумираме трагедии, политически скандали и катастрофи. Дали не е възможно алгоритмите на социалните мрежи днес да са просто едни технологични фабрики, изградени от самите тези паразити? Една гигантска дигитална инфраструктура, създадена с единствената цел да подсигури постоянен 24-часов бюфет, захранван директно от нашата колективна тревожност и от възмущението ни. Звучи плашещо реалистично, честно казано. И ако поне една малка част от това е вярна, то тогава времето, което отделяме за изследване на сложни концепции и поглъщането на тази зелена таблетка, може би наистина е най-силното оръжие за защита, с което изобщо разполагаме.